моята ролка е свършила и вече няма нищо в нея, затова купих пълнителче и сега ще ви покажа всъщност колко лесно и бързо се сменя. Това е щипката, която държи, затова ето така отваряме. Така, готово. И сега ето тук трябва просто да я свалим. Малко е по-бавничко, защото има щипки. Ето, вижте, свършила съм я. Ето я и новичката ролка. Така, слагаме това. Това всъщност на мен не ми трябва и това също. Така, и сега ето. Така, ето така. И слагаме вътре. Ето по този начин. Точно така. И сега, това по принцип ми харесва, така че го връщам. И сега поставяме пак на мястото. Ето така. Затваряме. Така. И взимаме пак щипката. Ето я поставяме и пак си имаме пълнителче и така се реже и сме готови.